пристигна това нещо, което е за кухнята и е с тези цветове, които са всички шкафове. Първото нещо е това. Второто нещо е тази кафемашина. И третото нещо е този тостър. Аз не съм сигурен какъв е цвета точно, защото само съм го виждал онлайн. Но цвета наистина е този, който е на кухнята. В момента имаме тази кафемашина, имаме онази кана и онзи тостър. Трябваха ли ми нови кафемашина, нов тостър и нова кана за вода? Не. Тези по-хубаво ли седат в моята кухня? Да. Кафемашината, тостъра и каната. Делонги от Vintage серията. Леля каза, че иска да я снимам и нея с новите придобивки. Ето, Лело, снимал съм ви с новите придобивки. Аз съм винтич, И Леля е винтич от 60-те години. Винтич от 60-те, не от Делонги. Всъщност ти си от 36-та година винтич. Аз не. Тогава ти е производител.